Здравейте, хора! Как се хора? Баската в UK. Мога видите канала ми, знаете. Тук сме с Бошката, Ванеска. Тя отзаде иска и тя да се включи в клипчето, вярвам. Не иска да се включи. Ама ние сме тук, бръмчиме с лондонските улици, само че тази камера не мога да я обърна. Да. Как си, Васе? Както е разлицата. Не е като да карат Рено мегачи, ама пак бива. Какво ще кажеш на моите последователи? На твоите последователи мога да им кажа, че отиваме да хапнем сърчица. Отделно от това бяхме взети и химийски магазин. Ефтинко е. 37 паунда платих за тези бит. Добре. Доста неща купих. Салами, малами, какво ли не. Салами, малами. И малами купихме.